За кого са предназначени електронните учебници, които създадохте по този проект, господин Зартов, и какво Да. събуди необходимостта? Една от основните цели, залегнала в този проект, е именно модернизиране на съвременното образование, т.е. превеждането им в съвременните изисквания на Европейския съюз и създаването на един модерен начин на преподаване. Целевата група, с която работихме, са ученици с специални образователни потребности. 115 човека е целевата група, но тук е моментът да кажа, че изискванията на интегрираното образование изискват да преподаваме на всички ученици в час. Т.е. да не сегрегираме както тези, които са в норма, така и тези, които имат специални образователни потребности. От тази гледна точка софтуера, който трябваше да бъде създаден, трябваше да бъде подходящ както за едните ученици, така и за другите. Решили сме този проблем, като сме направили индивидуален подход чрез поредица от модули, който проявява повече интерес, може да влезе в сайта history-sop.com и да се запознае в детайли, но учебниците, които създавахме, са подходящи за всички ученици в клас. Тоест, те не са предназначени само за децата с специални образователни потребности, но като говорим за деца с специални образователни потребности, нека малко да конкретизираме тази целева група. Да, истината е, че това е едно много широко и много общо понятие. Тук се включват както деца с лека умствена изостаналост, с дислексия, с аутизъм, така и с по-сериозни сензорни нарушения, като средна, умерена степен на умствена изостаналост и ред други заболявания. На практика всяко от тези деца има нужда от специфичен индивидуален подход. Много е трудно да приложиш някакъв унифициран подход, докато за учениците в норма в един клас може да се говори за някакво общо ниво, било то на класа, на училището, на випуска. То за тези ученици на практика всяко дете е на собствено ниво на интелектуално развитие и възприема информацията по свой специфичен начин. От тази гледна точка беше голямо предизвикателство да генерираме софтуер, който да се съобрази с тези толкова специфични изисквания. С това сме направили 3 нива на сложност. Първо ниво е предназначено за ученици, с които могат да възприемат информацията не като текст, а като визия. Там има вербализиране на текстовата информация, исторически изображения, повече видеоклипове, т.е. те трябва да възприемат основната информация по държавните общообразователни изисквания. Второто ниво на сложност е за ученици, които имат по-леки нарушения. Такива са с дислексия, леки форми на аутизъм, умствена изостаналост, лека степен. И трето ниво е нивото, което е предназначено за всички ученици в норма. Там целият учебен материал по история за 5 и 6 клас е разгледан много детайлно, много подробно, огромен брой от линкове към допълнителни източници на информация. Но още веднъж приканям всеки, който има интерес. Всичко, което сме разработили е 100% свободно за достъп. Не е необходима никаква регистрация в сайта, никаква допълнителна регистрация за да се ползва. Който проявява интерес, може да го използва във всеки един момент, стига да има интернет достъп. Това, което казвате, е много любопитно, т.е. за следващата стъпка, внедряването им в училища с интегриращо образование, е необходимо на практика само желание, така ли излиза? Всъщност, освен желание, има още два много важни фактора. За да се случат електронното образование в масовото училище, са необходими първо техническа база. Трябва телевизор, плазма или проектор, плюс лаптоп, откъдето да се хване интернет и да се поведе сигнала към телевизора. По този проект оборудвахме 5 училища, които са партньори по настоящия проект. Във всеки кабинет по история сме закупили 43-инчов телевизор, плюс съвременен лаптоп, а връзката с интернет вече е част от нашето ежедневие, така че беше подсигурена от всяко училище. Но ако това е първата важна предпоставка, втората е необходимата компютърна грамотност на преподавателите по история. Софтуерният продукт е направен така, че да е напълно достъпен, не изисква никакви специални компютърни умения, но все пак човек трябва да има базисна компютърна грамотност, за да може да борави по-скоро с компютър, отколкото с този софтуер. Имаше предвидена поредица от обучения, както за преподавателите, така и за родителите на учениците с СОП, в които ги запознахме подробно с разработения софтуер. Част от тях ги обучихме, освен да го ползват и да го доразработват. Тъй като целта на този проект е не да създадем два учебника за 5 и 6 клас, а да създадем един екип, който да продължи да работи след приключването на този проект и да продължи да създава, да изпълва със съдържание този софтуер, който така или иначе вече е разработен. По-интересен, по-забавен, по-съвременен, а и самите колеги, самите преподаватели няма нужда с паисиеви методи пред черната дъска да се опитват да впечатлят съвременния ученик.
всичко е на една презентация, там е цялото планче с необходимото унагледяване, има модул за преподаване, модул за изпитване, модул за допълнителна информация, модул за научна консултация. Няма как по този начин, когато подходим, да не грабнем интереса на ученика, няма как да не почерпи той от реалното историческо познание, поднесено по съвременен начин. Няма никакво съмнение, че това е бъдещето в образователната система.